Diagonală foarte bună, Mutu, Roșu vine din nou pe spațiu, liber, Roșu cu stângul, gol! Gol! Dată de Mutu, Roșu intră într-un unghi destul de închis, însă mingea este pe stângul de bază al lui Roșu și fostul stelist găsește soluția ideală. Încălzire, vedem acțiunea lui Marica în suprafața de pedeapsă, Marica! Marica! Gol! Ce gol a dat Marica! Ce gol! Marica! Și aici, într-adevăr, o sclipire a vârfului nostru. Simulează că trage la poartă. Petkov este culcat. Și apoi totul devine simplu, elegant. Martin Petrov cu stângul. Este gol, 2-1. Foarte bună execuția lui Martin Petrov, care reduce. Lobons trebuia să prindă acel balon. De acolo ni se trage. Este ololțul portarului. Lobons nu prea vede mingea. Face un prim plas, un prim. Mutu, depășit de Angelov. Cade în fața lui Angelov Maftei. Pericol, Martin Petrov. Este 2-2. Incredibil. Incredibil. Contra este surprins mult în centru, venise să strângă la Bojinov. Komac. Janković. Bojinov in gol. 13. minuta, strel in Bolgarija vodi 1-0. Jovov. Ja, zdaj malce v šali, morda bi bilo, ne morda, Petrov. Janković, enkrat Petrov. Neposredni strel proti vratom in kaj je dosodil sodnik? Nič. Videl, kje stoji Maurič, pogledajte še enkrat. Takole precej zavita žoga in bomo zapisali Martinu Petrovu. Veljajo za izid takole. Martin Petrov, nepazljiv je bil Borut Maurič, živo, kot pravimo, Bolgarov. Telkinski je v kazenskem prostoru in izid je 3-0. Izid je 3. Strelec pa rezervist daje navodila. Očitno je tole telefonsko vodenje reprezentance uspešno. Добра комбинация, Станислав Ангелов тръгва. Мартин Петров всъщност това има възможност да шутира. Удар на Мартин Петров и това е гол! 1-0 за България! Голмайстор Мартин Петров. Невероятно! Защо играе Христо Йовов? Явно холандците, очаквайки да спират, само чрез Халид Буларов и Марто смениха своите позиции. Ето тук Йовов чакаше. Това е Робен. Срещу него е Лусио Вагнер. Ще назад. Центриране за Ван Перси. Удар на Ван Перси. И този път топката влиза в българската врата. Отново имаше греда на защитниците, които оставиха Ван Перси. Топозаков и Станислав Ангелов допуснаха Робин Ван Перси да получи топката. And 2 defeats. The goal, when it came, was scored by Alexander Tunchev in the 26th minute. Vitar Berbatov's header back to him. It was the defender's first goal for his country. Fired past the Luxembourg goalkeeper Stefan. Който получава не лоша топка от Зоран Янкович. Удар на Стилян Петров, греда! Греда! Охранявана от Ариан Бекай. Ето го този Есард Бериша. Всички останали албанци са в близост до своето наказателно поле. Имаше ли? Тази точка, която до момента печелят. Чавдар Янков няма право тук на грешка. Удар на Янков. Христо Стоичков вече много мощен е, когато тръгне той в предни позиции. Бербатов сега няма ли да дойде неговия миг? Гол и удар след този удар Бербатов. Какво да кажем? Чупиха ръка, чупиха този пробив. Да не загубят равновесие, да не загубят присъствие на духа. Че битката се концентрира в срещуположната зона. Бербатов удар и това е 2-0. 2-0 за Българовата атака отвори шанс отново за нашия. Много трудно отбор от класата на Беларус може да му се...
тази зона има една повтаряща се ситуация. Най-често до Бербатов вероятно ще бъде Денис Ковба. И Дуспа като Димитър Иванков. Удар на Василюк и 1-0 за Беларус. Още в четвъртата минута. Кошмарно начало. На теб и на зрителите на Българската национална телевизия, отбор, но такива са всички мачове от квалификация. Ще стрелят директно. Удар на Мартин Петров и 1-1. Какъв снаряд в десетата. Истински спасител Мартин Петров в тази квалификация. За Юрий Жевнов, обърнете внимание. Една излишна крачка в ляво. Очакваш удар в далеч. Петров приложи една типична хитрост в такава си. Видим какво ще стори. Комбинация, разбира се. Стилян Петров. Опит за двойно подаване, няма засада. И това е 2-1 за България. Гол на статична ситуация в 40-та минута. Първото полувреме. Ето тук обърнете внимание. Такъв хубав пас. Там имаше и още едно продължение на Димитър. Afgelopen weekend voor Real Madrid scoorde hij. Dit is ook een goal! Oh! Ryan Babel. Van Nistelrooy mee. Sneijder doet ook mee. Dit is een schot van Nistelrooy, de goal! Het is 2-0 door Ruud van Nistelrooy. Onvertolken. En dit is knap. Dit is zo enorm Ruud van Nistelrooy. Gisteren op de training tussen zeg maar, de A-ploeg en de B-ploeg scoorde. Левски. Сега възможност пред нашите. Стилян Петров. Меко подаване там, Бербатов с глава и това е гол. 1-0 за България. В 27-та минута успя да отбележи гол. Много важен гол. Очаквам да заиграят още по-разкрепостено и да търсят нови попадения. Става, че движението с ръцете, тази люлка, която направи Димитър Бербатов, е за детето на Валери Божинов. Може би отново ще има в този момент подобно движение. На Ивелин Попов. Чудесно. Няма малко с съдийския сигнал главния арбитър Гюлен Деми Петров. Мартин Петров, удар и гол. 3-0 в 54-та минута. Резултатът придобива класическо изглед напрежението и да играят по-спокойно. Но да не се примирят с този резултат. Caza România la turneul final. Iată o pasă pe culoar, bună, acțiunea e periculoasă, este 1-1. Egalează Berbatov. Dimitar Berbatov la al 5-lea gol. Direct în viitor. În fața lui Iovov. No. Trage Schela și apără Petkov. Invit să rămâneți în continuare alături de programele televiziunii. За да изравни резултата. Отново Мартин Петров е с топката. Фалцово центриране. Там се включи Велизар Димитров и това е гол! 1-0 за България. В 6-та минута за националите тази вечер. Още един път беше оставено свободно. Към Мартин Петров. Велизар Димитров няма близо до себе си опонент по дясното крило. Топката минава през Благой Георгиев. Страхотен удар и това е гол! Какъв гол на Благой Георгиев! Страхотно попадение в 81-а минута. Благой Георгиев успява да открие резултат. Получава жълт картон Благой Георгиев за това, че реши да се израдва по-нетрадиционно. Специално подготвеният надпис, който явно е очаквал на 0 в София срещу Албания. Това е 1-1 отново срещу същия съперник. Но нека видим тук дали Димитър Бербатов няма да направи 2-0. Празна врата и 2-0 за България.
тотално капна отбора на Словения. 80 и рухнаха. Виждате каква пролука през центъра на тяхната защита. След това елегантното освобождаване на Бербатов и последното докосване. Абсолютно никакъв проблем за него. Тръгна да търси някъде другаде топката Самир Ханданович, но ние пък трябва да